И хора, сега ще отваряме 3 Стардроп на таблета ми, който е най-слабия аккаунт, Супер Рар и нищо. Време за втори Стардроп. Нищо. Рар. И сега ще ви покажа аккаунта на таблета ми. Имам 19 броуна. Сега да скролвам надолу, да на майка игра с него. И вижте, опа! Спайк с гаджет. Това според мен е най-правилният. Според мен е най-по-правилен този. Защото моят приятел ми каза, и за това го използвам. Има бронз 1. Близко ли ми е да видя? Далеч си ме бая. 13 ранг. На Спайк нямам никакъв скин, ето както виждате. Един мой приятел има тон Спайк. Той е много добър. И така. И игра на соло. 26 тир съм. 1273 купи съм. И така. И това беше от мен. Чао.